Спортна зала Арпезо се строена през 70-те години на 20 век. От тогава до сега не е правен основен ремонт с изключение на покрива. Състоянието на сградата е повече от плачевно, а тук тренират волейболна Арда и баскетболен клуб Орфей. Волейболистите посрещат редица домакински срещи от първенството на Висшата лига. Еми, не е приятно сега. Аз обикалям тази България. Хора на всякъде виждам за какво става. Просто ние в момента сме с най-трагичната зала в България, смея да твърдя. Няма по-лоша зала от нашата. Необходимо е цялостно обновяване. Ами, абсолютно всичко. Просто трябва да се санира на ново всичко. Започне от дограмата, осветлението, подовата настилка, седалки, съблекални. Просто трябва тотално да се подмени всичко. Според кмета Хасан Азис, в годините е търсено финансиране, но без успех. Знаете, че през годините сме правили много усилия в различни посоки за ремонта на спортната зала. Кандидатствали сме къде ли не. Включително, последно, както споменах, беше по Норвежката програма, Министерство на младежта и спорта, Министерство на финансите, но не се намери подкрепа на национално ниво. Последното освежаване на залата е през 2018 година и се състои в пребоядисване на подовата настилка. Подовата настилка, аз откакто съм треньор, три пъти сме я бойдисвали с наши усилия и с помощта на приятели, които дават материали. Предстои Арда да посрещне първата си домакинска среща в началото на февруари отново в тази зала.